Това е всяка сутрин. Гледате ни по канал 3. Този път тема избрахме, която е по зрителски сигнал. Наши зрители от Девин, Смолянско ни потърсиха с призив за помощ. За какво става дума? Сега ще разберем от майката на Анелия Кавръкова, Емилия Ковачева. Добро утро! Добро утро! Да ни разкажете защо ни потърсихте, от какво има нужда вашата дъщеря, която е на 8 години? Ами ние в момента сме с диабет тип 1 и искаме да съберем някаква сума, за да може да си закупим инсулинова помпичка, защото по цял ден си боцкаме пръщетата, ръчички, крачета, с инсулинова писалка сме и ни е много трудно. Колко струва една такава инсулинова помпа? Някъде около 10 000 струва самата помпичка с сензор към нея, който мери кръвна захар и подава сигнал на самата помпичка дали да увеличи инсулина, дали да се намали. И малко удобство за детето. Може да си спи доколкото иска, да се храни когато иска. Не е толкова лишена от много храни и напитки и така нататък. Само искам да попитам, потърсихте ли помощ от държавата и какво ви отговориха от там, ако сте потърсили такава? Ами, значи, за в момента събираме единствено кутии, сме сложили в магазините и съм говорила с общинския съвет да ни отпуснат някаква сума. За в момента не сме говорили с никой друг, защото сме отдалечено градче и просто няма с кой да се свържим. На този етап не сте се свързала с някой от Министерството на здравеопазването да поговорите? Не. А мислите ли, че оттам могат да ви съдействат? Ами, надявам се, но не съм толкова сигурна. Добре. Анелия, не знам дали ме вижда, но здравей, Анелия, да ни кажеш, понеже ти ходиш на училище, въобще целият този процес при теб предполагаме много мъчителен и да ни кажеш от какво имаш нужда ти. Кажи какво искам. Разбирам. Сигурно се притеснява. Наистина не е лесно да се говори по телевизията, но наистина ти си едно прекрасно и красиво дете, така че надявам се много хора да се отзоват на този призив за помощ и да помогнат. Казахте, че до момента сте сложили кутии в магазини, доколкото ми споделихте в предварителна информация, там където работи бащата на Анелия също има кутия, но колко средства сте събрали до момента? За съжаление, връзката ни се разпадна. Това, което можем да кажем е, че наистина нека се съберат повече пари за Анелия и да се помогне. Доколкото имам информация, една такава помпичка струва около 10 000 лева. Сега ще разберем отново всъщност каква е сумата, която са събрали. Вече възстановихме скайп връзката ни. Отново отиваме към Девин, Смолянско. Там са Анелия Кавърлъкова и нейната майка Емилия Ковачева. Здравейте отново! Здравейте! Само да ни кажете каква сума сте събрали до момента? До тук сме събрали 1330 лева. От нужните ни около 10 000. 10 000. Надявате се да има хора, които да помогнат на Анелия, за да може да се закупи тази инсулинова помпа. Да, надяваме се всички хора, които могат да ни помогнат, да се отзоват на нашата молба. Разкажете ни, понеже Анелия все още се притеснява, не говори пред камера, да ни кажете как минава нейният ден. Ами, значи сутрин в 6 часа сме станали, вече приготвяме закуска, мерим кръвна захар, правим инсулин, закусваме и по същия начин на обяд пак в 12 часа и вечер в 6 часа и вече в 10 часа слагаме нощен инсулин и лягаме да спим. Предполагам, вие голяма част от деня изкарвате заедно с нея, защото да, тя все пак е на 8 години. Да, изцяло съм с нея, но ни отрязаха чуждата помощ. Какво имате предвид под... Значи, те около решение ни отрязаха чуждата помощ и просто
Не знам. Само да обясним, чужда помощ е, че няма право на асистент. Да, няма право на личен асистент. Тя е малка, все още я страх сама да си прави инсулина. Единственото, което прави, може сама да си мери. Ясно. А не ли е, престраши ли се да кажеш нещо пред камера? Ех, колко си срамлива. Добре, явно още не си се отпуснала. Надявам се наистина да се събере необходимата сума и да се помогне на Анелия. Може ли да кажете сметка, понеже по скайп е много трудно да я изпишем, но малко по-късно към края на предаването отново ще я повторим и ще я съобщим. Да, докато се приготвите, чакаме числата да ни ги съобщите. Значи BG48STSA93-40-23-30-72-59. Добре, благодаря ви. Наистина сметката, която набира средства за Анелия, за да може да й бъде закупена инсулинова помпа. Към този момент са събрани 1300 лева, но трябва да съберат и останалите пари. Така че, моля ви, всички, които имат добро сърце и са съпричастни към житейската история на Анелия, нека се отзоват на този призив за помощ.